Искаш ли да дъвчиш по-стилен други ден? Не, по-стилен не, бе. Айде да дъвчи пашаци. Искаш да дойда да ти дойда на гости и да се тръгнеш. Аз идвам. Където ма видиш мен, съм мака, ще минаш на другия тротуар. Шмат. Идвам по шорти. Аз съм Тарзан. Аз съм Конър Макгрегор. Той е направо нинджа, бе, нямам тими. Беше кола на Витушка, като Конан Варвари на смачете. Той има ръкавица, гасна ръкавицата. Газна! Без рози! Жени! Вие сте ни жени! Злайте поличките, идвам да възшибам. Аз съм монопола. Защо не идваш утре? Даде, идвай! Аз така не идвай. Идвам навсякъде. Който има проблем с мен, да дойде и да го вземе. Той е страхлив, бе. Той точно куката. Аз съм Ахил. Ела и земи направо няма да го варя от кобура. Тежко в чело. Точно, точно куката са насра. Точно куката ще ме пане на вълшебе. Всичките ще ме набарам един по един това лято. 109. Не да набараш. Идвай, ако искаш още утрите казах да направим един спаринг с тебе да ме биеш. Ти си файтър, ти мога да ме биеш мене, разбираш ли? Слушай, аз съм гангстер. Ти си файтър, ти мога да дойдеш да ме биеш. Ела да ти стискам ръката да кажа Стояне номер едно си брат ми. Ти ме разби. Разбираш ли? Защото не съм видял 100 000 точки. Пускай битката да фалираме Киро Йорданов, педерас. Братчето ми, благодаря на всички. Живо здраве да сте жена. Ай му тлеме жена. Ела бе жена. Човек, даже не имат такова. Ти си Анадин, ти си лъжи кафевин. Да, целият съм в кафе в снакс. Да. Това е просто, че му направи Федерос пред 12 000 човека. Слушай, сезона ще свърши много бързо стояне тази година. Сезона ще му свърши, той ще ми изтича. Сезона ще свърши много бързо. Гангстер ли стана? Кирчо? Стана мафиот? Може да съм, може да не съм. Ти осъзнаеш ли кой си ти, бе? Ти плащаш на един мъж. Слушай, ще свърши сезона много бързо. Малко епизоди ще има. Ти го убедаш. Аз ти казвам. Да вземе да дойда аз при теб. Казвам си, ще има много малко епизоди. Да се кажеш, бе, братле, това е толкова сега Тянко, не, дай ще да... Да се кажеш, ето и Андрей дойде. Защото много е весело, много е весело. Взема, много малко епизоди ще има. Да дойде. Добре, давай да идва Инке всичко. Кой е на кой? Чакай, моден. Ало, да. Виждате, момчето е пълен псих. Ела тук и ти си в бифа, теб е бифа, ела. Дай, Коста, колеги. Да говори, гледай, Коста. Да. Ала, слушай, да стига само тебе, да слушай. Да, пиното аз пия бабич, курво. Не, как Бобко изчезна, той ще си ходи на клиниката. Бобко изчезна, аз не съм Бобко, селския един от Люлинска район. Аз между другото днеска съм се свързал с едни хора и това... Ти ме поръчат мен ли? На сериозно, специално за хора да знаеш. Свърза се с хора, аз ще плата лекарството, дали спокоен. Поръчваш ме на видео. Обяви го, искам да го обявиш в запис. Аз ще остави, аде, Андрей, идвай утре двамата с тебе едно в едно да събием. Аде. Остави го, Андрей, не дей го бе. Следвал кръвта в Израел, той е лукинг. Айде бе, какъв викинг ще му дам, такъв викинг, че даже файтър бил. Ела да ме биеш. Ела да ме биеш, бе. Слушай, сега станаха бифовица от всички посоки. War on all sides. Така, Кирил Йорданов има много пари, той има поръчва от София. Аладжин с широките панталони от Асеновград. Йосиф го видва с розовата коса, мъжкия сков де Мадрид, директаменте Мадрид. Дали, брате, не сме педали. И дигате му на този кереш рейтинга, направо го изкарай. Чакай малко, Инкет виждал ли 12 000 човека в питам та. Ама не бе, това тебе говори за мене, че цял да ме бие, да дойде, пък не иска да дойде. Аз искам да дойде, искам да спра да пия баби, ама кана го, брат, кана го да дойде, да заповяда на Бургас сега в момента. Да идем в залата и да тренираме двамата. Сега слушай ме внимателно, искаш да излява по улиците на Бургас и да видиш целия град как ще се събере, 500 коли, да дойдем в Асеновград и да напуснеш града. Искаш ли? Питам те. Искаш ли да дойдем сега в Асеновград, както седиш да дойдем пред вас и да се чудиш кой път да фаниш? Искаш ли? Кажи, излизам с стойката в ръцете си и заминавам. Казвай, бе, мадафака, женствено куче такова. Искаш ли да ти дойдем на главата? Сима химия и са мисли, че той е най-големия, най-великият. Разбираш ли? Не, той е ходил в Израел, следвал си те са му казали, Питам те, Инкет, искаш ли да дойдем целия? За той са гавреха с него, цигари ядеше и регориптаха. Сега Делта Уно звъни на Сикарио. Целият град ще се изсипем на главата си. Иди ли? Окей. Така. Хайде. Добре. Седим, ще прави някой лев и това е. Като дойда, ако решиш да слезеш долу да ми се извиниш, да кажеш голям гангстер, аз не знаем. Се извина аз. Да.
Аз да се извина. Добре. За обидата. Като дойдеш да видим кой на кой ще се извини. Окей. Айде. Много мъжко коти си, браво, кешма. Ще видим кой на кой ще се извини. Ти ли на мене, аз ли на тебе. Казвам ти. Окей. Няма проблем. Да не стане само друго, да си бил в TikTok, да си тенджерата, брат, битки, митки. Такъв тенджер. Аз да съм на TikTok само тенджер. А ти казах, Аз не да искаш TikTok гримера. да се качим на ринга едно в едно с тебе. Късно е за ринга, късно е ли бе за китка? Генгстъра идва. Нали си с файтър, бе? Какъв файтър? Не, аз съм гангстер, никой не съм се обявял за файт. Де ви казваш, че си файтър? Делта Уно. Не, аз съм Делта Уно, сикари от тъса опред на Ти бариера. си Делта Уно. Да, Делта Уно там отиват в Казахстан и там се седи. Yeah, so delicious, my nigga. Коста, нещо бях ти отворил инкет, къде е дръпна, брат? Човека има си работа, има курви да работят. Какво да прави? Той даже не иска да се занимава с такъв олигофрен от теб. Да си хаби нерви. Аз искам да се занимавам. Аз. Ама ти искаш, ама ти не идваш, бе. Аз правих кефа. Аз идвам, бе. Ади, чакам те, идвай. Да, ади, чакам те. Момент. Чай, че целия съм в по-чай се послуша, лапата ма чака 19 годишни са, да знаеш машини за война, генгстършит, кюхшинкай. От сен ши Да, пак ли шей, мен шей, взе да го... Нали беше ганстер сега, какъв стана пак? Аз съм ръководител на група, брат. На каква група си ръководител? Имам филбаци. Монопола държава. На това ли е, където работят на къра? Не, където хвърлят материала, където бялата колесница на Монра, аз съм монопола, ти си шанаджия и идвам да те взема. Трябва да идвай да ме вземеш, аз съм шанаджията. Ти си шанаджия, продаваш без щампата на SMG материал, аз идвам да те взема. Ние ще вземем сега в гората, ще вземеш ножките, ние сме мафията, генгст. Да. Това е. Да. Момент. Още има шанс да ми се извиниш и всичко си остава. Да ти кажа ли? Шанса е никакъв да се извинява. Толкова даже няма. И толкова даже няма. Не би го направил. Да. Бифа е до край. Ние бяхме приятели, сега сме купе. Искам да дойдеш да видим кой на кой ще се извини. Айде. Okay. Аз съм Делта Уно. Аз съм обещал на тия хора. Това са 17 000 човека. Аз съм Сикарио. Аз идвам. Аз съм Божието наказание. Чакам те. На бариерата съм чакам само обаждан. Кучко, къде ме е телефона? Веднага. Дай телефона, ало, Бокуп. Не, извиняй, той е долу до маратонките. Кучко, този път беше грешно. Аспирация. Реставрация. They never take me alive. Господи, защо всеки път трябва да се случва това нещо? Subscribe на се. Subscribe към банка, please.